В България започва нещо ново. Нещо много женско. Ще говорим за жената. За женската енергия. За увереността. За грижата към себе си. И за силата на една истинска женска общност. Добре дошли в първият и единствен по рода си Пилатес подкаст. Тук няма да говорим само за упражнения, защото Пилатес никога не е бил просто тренировка. Ще говорим за силата зад красивото тяло, за баланса между успеха и вътрешния мир. Ще говорим за бизнеса, психиката, женствеността и реалният живот зад перфектната визия. Това е място за разговори без филтър, без граници, без притеснения и без никаква цензура. Това е Gia Pilates подкаст. Здравейте! Аз съм Антония Германова и имам честта да бъда гост-водещ в първия Пилатес подкаст в България. Запознайте се с жената, чието име днес се спряга в модерният Пилатес. Жената, която превърна Пилатес повече от само една тренировка. Жената, която стои зад първата Пилатес общност в България. Жената, която имам честта да нарека своя истинска приятелка. Добре дошла, Габи! Добре заварила, Тони. Благодаря ти за прекрасното представяне. Здравейте и на нашите зрители. Честно казано, за първи път снимаме подобна продукция. За нас е нещо ново, нещо различно и сме доста развълнувани. Не ни съдете, моля ви, не ни съдете. Знаем, че сме малко притеснени, но това е. Сега, първият ми въпрос е много ключов, Габи. Искам да те попитам, как се роди идеята да създадеш Пилатес подкаст? Как ти хрумна точно това нещо да направиш? Тони, честно казано, всичко стана много натурално, защото ти знаеш, че в нашите класове по Пилатес, в Gia Pilates, се събират много различни жени на различни възрасти, с различни професии, с различни интереси, с коренно различен живот. И когато се съберат толкова пъстри цветни жени на едно място и се започнат едни интересни разговори, започват да се завързват приятелства, става като една женска общност, в която естествено най-нормалното нещо е да се обменя информация, опит, съвети. И всъщност по едно време се оказа, че времето преди тренировка и времето след тренировка ни е крайно недостатъчно да се наприказваме. Женските теми, знаеш, че са безкрайни. В същото време ние си говорим не просто, нали, как мина днес, какво правиш? Мъжете знаеш как говорят, те са малко по-така на две на три. Така. Докато ние жените като се разговорим и то се почва, кажи за това, кажи за онова, косата, тялото, нали, не си говорим, не разбирайте, че си говорим само за повърхностни неща. Ти ще кажа сега хората, че сме ужасни кифли. Не, далеч не е така, напротив, говори се за развитие, говори се за майчинство, говори се за любов, говори се за... Бизнес. Чисто практически съвети. Абсолютно за всичко. И също така не си говорим само за някакви цветни неща. Понякога има и дълбоки теми, като хората идват притеснени с своите житейски проблеми. Започва се едно дискутиране на всякакви въпроси. Не всичко е розово и не всеки ден ни е ден. И всъщност оттам аз усетих, че има нужда от създаване на едно пространство, в което цялата тази информация и опит да се обменя, да дискутираме и да споделяме. Gia вече не е просто място за тренировки, това е една общност, която има нужда да се разгръща социално. Оттам всъщност дойде идеята ми за подкаста. Този ред на мисли, преди да продължим напред, Габи, ми се иска за хората, които за първи път се срещат с теб, да те опознаят малко повече
и да започнем отзад напред. Коя беше Габи преди да създаде Gia Pilates? Ох, Тони, сега връщаш много назад във времето. Всъщност ще започна с малката Габи. Малката Габи винаги е била едно много будно дете с много мечти, с много различни цели, с много нови идеи, които постоянно се зараждаха в мен. Креативна личност. От малка. Абсолютно, да. Винаги съм била много целенасочена, но в същото време в много различни посоки. Представи си, че аз бях едно малко суетно момиченце, което обичаше много модата, красотата, ходех на конкурси по красота, но паралелно с това аз бях отличничка. Отличничка в училище, която учеше уроците напред. Която винаги искаше да изпъква, но не да изпъквам с някаква пошлост, даже напротив. Аз исках просто да бъда най-умната, най-харесваната, най-. Още от дете, като всъщност в рамките на годините това нещо не се промени. Даже напротив, аз продължавах защото аз смятам, че характера всъщност е нещо, което си го носиш в себе си. То не си такъв, утре като тинейджър си различен, после като зрял човек си коренно различен. Не, напротив. И сега ще ти кажа защо ти каза да започнем отзад напред. Аз наистина започвам много отзад напред. Габи, освен отличничка и малко суетно момиченце. Малка кокетка. Абсолютно. Което не е далече и от образа ми сега. Но аз бях много спортна натура. От малка следях това как се храня. Не знам, майка ми примерно ми е казвала, че аз като дете съм подбирала и съм гледала кое е здравословно и кое не. Например, аз ядях салата и плодова салата, което означава, че това е било основното ми меню. Нали, децата ядат пържени хапки, картофи, нездравословна храна, цапат се. Майка ми казва, ти беше спретната, хранеше се от до, постоянно се интересуваше това здравословно ли е, хайде да ходим на плуване, хайде да ходим на гимнастика. Винаги съм била някакси от дете в healthy lifestyle, така да ти го кажа. И всъщност споменава гимнастика. Тренирала съм художествена гимнастика като малка. Ходила съм и по състезания. Ето, пиннах го, но Габи в същото време започна да расте и започна да не обича да влиза в границите, в рамката, в това да бъде прилежното, кротко дете. Да, бях свръхамбициозна, свръхидейна, но никога не влизах в рамка. Винаги имаше една такава ексцентричност, която сега знаеш какво ще кажа. Дете. Да, факт, така беше. И вече минаваме към малко по-голямата Габи, която започна да иска да се развива много в мода, в такива неща. И всъщност аз започнах да се занимавам с моделство, така и до ден днешен не научих коя е правилната дума, не ме съдете. Започнах да се занимавам. Винаги произлиза от модел. Точно така, от модел. На 15 години, Тони, аз получих първия си хонорар за модна фотосесия. И всъщност това ме мотивира още повече. Започнах да искам да се развивам в това нещо. В същото време ученето продължаваше да ми върви супер силно, да съм си отличничка, да си следвам целите и мечтите. Тук е момента и да отбележа, че семейството ми винаги е било изключително подкрепящо. Никога не ме е спирало от нищо. Напротив, винаги са ме подтиквали, подстрикавали да развивам това, което аз искам и усещам, Тони. Ти познаваш моите родители, никога не са ми казали, не, ти сега няма тук да ми ставаш модел. Имате си вие с майка ми връзката. Не са ми казали, ти тук, баща ти примерно е лекар, къде ще ми ставаш моделка, ти си отличничка, стой тук само учи. Не, никога не са ми отрязали крилата.
Да, аз покрай всичкото това моделстване и тези неща, пък реших, че искам да се занимавам и с моден бутик. Не знам дали си спомняш тези времена. То, всъщност, може би зрителите си спомняте, че имаше един период, в който това да имаш бутик и да го кръстиш на себе си беше направо... Да, и познай новият Тони. пилатес реформър. Абсолютно. И на 17 години Габи си направи бутик Габриела в модерен квартал в Пловдив, на един голям булевард, с едни розови лъскави витрини, манекени. Изобщо всичко беше както трябва. Тогава си била Парис Хилтън на Пловдив, Ма как, моля те, и бях и руса на всичкото отгоре, ма чакай, до там ще стигнем. Да, едно по едно. Всъщност, създавайки този бутик, аз на 17 години поех, разбира се, не съм направила всичко сама. Имах пак финансова подкрепа от моите родители, чрез фирмата на майка ми. Но аз започнах някакси да поемам една отговорност, която кое дете на 17 години развива бизнес. В смисъл, правиш сметка, взимаш стока, обличаш манекени, нареждаш стоката в магазина, трябва да поддържаш хигиена на магазина, визия. Изобщо това си е бизнес, бе хора. Смисъл, на 17 години ти правиш бизнес. Това си е работа за големи. Абсолютно. И Тони, това беше през лятната ваканция. Аз всъщност, това беше първото ми бизнес начинание. Паралелно с това продължавах да си моделствам и, съответно, къде за хонорар, къде за някакъв бартер. Но бях много щастлива и доволна, защото се занимавах с това, което обичах и изразявах себе си. Това е най-важното. Да, ти знаеш, че човек, когато прави нещо с любов, то се получава. И всъщност лятната ваканция свърши, вече трябваше да се завърна към училище и какво да правим? Взехме продавачка в бутик Габриела. И нали ви е ясно какво се случи? Когато собственика на бизнеса не е там, просто всичко се сгромоляса буквално за няколко месеца. Тинейджърка, която не можеше да си затвори портмонето от пари. Браво. На 15 години. 17, да. Добре. Но да, бях много горда така и някакси много мотивирана, въпреки че не ми беше лесно в никакъв случай. Но си казах, това е лятната ваканция свърши, бизнесът свърши, това е. И естествено, за няколко месеца нещата вървяха надолу. Бутик Габриела трябваше да затворим. Моето приключение свърши до там с бутика, но си казах сега, аз съм създала контакти, имам си клиентки, имам си откъде да взимам стока, давай ще го правим онлайн. Тогава онлайн бутици нямаше. Вкарваш някакви неща от Китай, от Турция и хората буквално, в смисъл, аз още не ги бях качила и всичко се разпродаваше. Започнах тогава да работя онлайн търговия. И те така си завъртяха 2 години. Аз паралелно си уча. В моята глава е, че ще ставам доктор, като баща ми, лицево-челюстен хирург. И си хода на уроци по биология, по химия. Уча си така, върва си по моя път. Дойдоха изпити. Ти викам, моето е ясно. Бях сигурна, че това е моят път. И какво става? Започваме да организираме абитуриентски бал. И прескачам просто. Абитуриентския ми бал мина, свърши и на другия ден аз се събуждам и Габи вече е под светлините на прожекторите на 19 години. В смисъл, аз ставам Тони, отварям си Инстаграма. Вече имах Инстаграм, не си спомням сега от кога и какво и защо. Инстаграма ми буквално гърми. Хиляди последователи. В смисъл, станала съм на някакви примерно съм била с 1000 човека, образно казано. И аз стоя правя така, викам, верно, пинах си снощи на бала, ама чак пък толкова, че да ми се привижда надали. Тогава, като се замисля, все още не се познавахме, но пък съм чувала за теб
именно покрай твоят бал. Само да беше- кажа, извинявай, че те прекъсвам. Ние с Тони всъщност сме от един град и двете сме Да. от Пловдив. Но всъщност се запознахме в София покрай мъжете ни. Да. Към онова време не се познаваме. Просто от Тони знам, че тя е чувала за мене. Да, чувала съм и то... С какво съм чувала? Чувала съм най-известният абитюрентски бал Сега в ми България. звучи супер смешно, между другото, като си говорим, защото някакси се едно ми е останало назад като някакъв такъв Тогава период. направи наистина голям фурор. Да, После да. това се помни и за веки веков, както се казва. Ох, ужас! Да, хора, така беше. Значи, наистина, покрай бала ми стана страшен фурор и представете си една тинейджърка на 19 години, която става известна и... Буквално за ден. Нали? Ами да, защото ти знаеш, нали, моето семейство в Пловдив се известни, познава, да. разпознаваеми сме, познаваме доста хора, нали, имаме бизнеси, но аз никога нито ми е било някаква цел, виждаме коя съм, на кой съм, какво съм, що съм. Не, напротив, ти знаеш, че аз винаги съм била супер такава с моите си неща над нещата. Си. Да. Никога не си, нали, в първоначално човек, като те види, си казва, тя надувка, виж тази. Преди като бях с ръста коса. Сега може да си имала такъв период, но Имах. действително си супер искрен, чист човек. Нали, спрямо мен си такава. Сега не гарантирам за други хора. Благодаря ти. Ще те черпя една матча после. Хайде една матча. Нали сме в Пилатес Реформер подкаст. Да, продължавам аз тук с моят сторителинг. И всъщност, да, аз, нали, те сега хората чуват за някакъв бал, но не разбират точно какво се случва. Сега ще ви го обясня накратко. Направихме бал с 250 човека в град Пловдив, с червен килим, с 3 рокли. И по това ти време, Кой прави такива балове за Бога? Такъв бал? И то 3 рокли, килими, работи. Но това е просто защото моите родители са, както казах, много комуникативни, имат много приятели. Дай той да поканим, дай той, пък другия ще се разсърди. Имаше 250 канени и още сигурно 250 сърдити, че не са канени. Защо да не го направиш? Аз това съм казвала и през годините. Тогава се започна всъщност да се излива страшно много злоба върху мене, върху едно момиченце на 19, което не е направило на никой нищо лошо. В смисъл, аз какво правя? Имаш правиш. Правете го и вие. Правете го и вие, хора. И тогава всъщност бях казала, лисицата като не може да стигне грозето и казва, че е кисело. То лав ми е любими до днешно време. Така е. В смисъл, мога, направих го, слава Богу, нали, нашите са имали възможността, направили са го за мене, защо да не? Сега някои предпочитат да си купуват супер скъпи дрехи, други супер скъпи коли. Аз всъщност като бях в интервюто, мисля, че при Николаус Цитиридис, не съм сигурна, в някои от интервютата, които съм давала, това казах, да, аз може да съм била с 3 рокли, но всъщност моите 3 рокли, да кажем, аз си ги взех от Турция и то си взех 3, защото просто баща ми каза, давай, тук имаш 2 дена, взимай нещо готово, после ще решаваш. Ако не стане другата, имаш избор. Да. И всъщност не съм си изхвърлила с някакви, имаше абитурентки с много по-скъпи рокли от моите. Нали? Хора, не си мислете, че аз съм дала някакви хиляди. Напротив, даже сигурно моите 3 рокли струваха колкото една на разни други. И Тони в този момент върху мене, аз нали, чакам си там изпити работи в медицинския, обаче започва да се излива една помия. В смисъл, буквално помия. Представете си байганевщината, коментарите. И аз колкото и да е смисъл отворена, надъхана, ама ти си на 19 години, смисъл психиката ти малко или много е крехка. Това не съм както съм сега на 28, смисъл дреме ми. Тогава изведнъж просто се събудих една сутрин и имах температура, беше ми адски лошо, но не да съм болна, просто от негативната енергия. Не знам ти дали вярваш в такива неща. Вярвам да ти кажа и го има. Има го. Да, Тони, всъщност, знаеш ли какво стана? Аз си казах, не,
имах оговорени няколко интервюта, дори искаха, тогава си спомням, че имаше някакво момче, което беше ходило с метрото си на бала и искаха да правим съпоставка как минава деня на най-богатата, най-известната абитуриентка и как минава деня на най-бедния абитуриент, нали, което беше пълен абсурд, но... Супер нелепо сравнение. Сравнението е нелепо, но то ни знаеш какво. Хората искат да те оплюят. Те за това живеят. В момента, в който те видят някъде и нещо дава и да те плюят. Никой не ми каза: евала, че спасяваш бездомни животни, Габи, евала, че правиш дарения. Почна се: защо 3 рокли, що такъв бал, що не даряваш? Ма чакай малко, вие откъде знаете, че не дарявам? Аз съм човека, който дарява откакто се помни, от дете, не от тинейджърка, от дете. Много от така прочутите имена в медийното пространство започнаха да си правят пиар на мой гръб. Включително фотовици, плеймейтки. Започнаха с някакви статии. Габриела Якоб. Нали, Габриела Якоб, тъй като тогава аз бях Габриела Якоб. В момента съм с различна фамилия, нося фамилията на съпруга ми. Габриела Горанова съм вече, но към онзи момент Габриела Якоб и бам, гледаш едно име, друго име и всъщност искаха да се пиарнат през мен, разбираш ли? И аз по едно време се оказах намесена в някакви среди, в някакви клюки, някакви неща, които... Тонче, моята натура, ти вече ме познаваш, аз може да изглеждам супер екстровертно, реално съм много интровертна натура и на крехката ми душица това и дойде в повече. И просто си казах: не, край, сега звъна на всички медии, с които имам оговорени интервюта и им казвам, че това спира. Спирам, не искам, не мога повече. Да. Обаче, ти знаеш, като се завърти колелото, не може да се измъкнеш изведнъж. Отнеми няколко години, смених града. Сега вече, нали, малко хора, може би само тези, които са от Пловдив, асоциират с това мое минало. Всъщност, най-големия негатив беше, аз, както ви казах, баща ми е лекар, аз съм настроена, че ставам лекар, цял живот живея с тази идея, имам двойно гражданство, арабско. Към този момент в Сирия има война. Съответно, нали, разбирате, че няма как да се предвижат на 100% всички документи. Но аз съм си едно упорито дете, което си казва: нищо, въпреки двойното гражданство и правото ми да се запиша като чуждестранен гражданин, платено в медицинския университет, аз все пак ще се явя на изпитите, така и така ходя на уроци, така и така съм оправна в тази сфера. Ще се явя и ще пробвам, ако мога да мина държавна поръчка. Обаче, гледай сега, то понякога, колкото си по-съвестен, толкова по-лошо става. Явявам се аз на изпитите и не издържам изпита по химия. Химия, математика, това са ми много слаби неща, изобщо да, не са моите. Изкарвам аз двойка на изпита по химия. Биологията супер, обаче химията зле. Те за да те приемат медицина искаха и химия, и биология. И аз си казвам: голяма работа, смисъл какво като имам двойка. Не е било твоето. Не, аз съм спокойна, Тони, защото аз имам двойно гражданство. От моя клас, нали, хора, които са с двойно гражданство, си минават по този ред. Смисъл, то си е съвсем законно. Ти отиваш, плащаш си, записваш се като чуждестранен гражданин и всичко ти е точно. Обаче Габито, нали, е в медиите в този момент. И нашия малък град Пловдив, голям, ама винаги си е бил едно село. Нали знаеш как ни наричат в Пловдив? Тези от провинцията. Не е случайно да ти кажа. По-добре в провинцията, отколкото в голямото село София. И това е така, но аз тогава някакси всичко ми се пречупи към Пловдив, защото, Тонче, отивам аз да записвам в медицинския, изкарват ми, как се казваше, студентски номер ли? Не знам. Имам си номер, записана съм и вече чакам буквално да ми пуснат детайли за откриването на учебната година. Обаче какво се случва? Звъни телефона на баща ми и му казват: доктор Якоб, съжалявам, но вашата дъщеря Габриела по-добре да не идва на откриването и като цяло по-добре да изчака 1 месец и след това ще кажем дали със сигурност остава в паралелката, защото имаме медиен натиск
Моля. Понеже тя има двойка по химия. И баща ми казва, да, тя има двойка по химия. Това е по каналния ред, нали, който е за... ако искаш да влезеш, държавна поръчка като български гражданин, но тя е записана като сирийски гражданин с двойното гражданство. Заплатили сме вече таксата. Как, нали така, вие казвате на детето, след като тя е записана, че не може да дойде. Как, с какво право? Така, предпочитаме по-малкото зло, защото иначе ни заплашиха медийно, че ще ни смачкат. И аз разбираше, че съм някакво, в смисъл, да, голяма съм, не съм и толкова голяма, че да го възприема като да бе, голяма работа, в смисъл, ти винаги си имал някаква идея в главата, че ставаш лекар. Да. Но и в този момент ми се срива всичко. Аз си казвам, наистина най-доброто решение беше край, че реших преди месец да приключа с всякакви медийни изяви. Макар че тогава покрай мен имаше хора, които ми казваха, бе, Габи, ти луда ли си, смисъл, всички искат да са известни, как така ще се откажеш от това нещо, дръж си, развивай си нещата, можеш да станеш супер известна, това ти онова ти, ще имаш много дивиденти. Обаче аз просто усещах, че мен ме трови, разбираш, и беше ми ужасно. И аз тогава какво? Супер зле психически, супер разочарована, че няма да уча медицина, че трябва да чакам някакво време. Ама те така, като ти кажат, смисъл на тебе ти се срива всичко. Аз вече нямах дори желанието, разбираш, и баща ми вика, нищо, ще изчакаме, нали, ако трябва ще преместим в Варна или не знам си какво. Викам, не искам, просто така, викам, не искам повече, няма да ставам лекар. И той, как така няма, Викам, така няма, не искам, не е било писано. А ти вътрешно искаш ли да станеш лекар? Или не беше твоето и беше притиснато от... Не, аз към този момент наистина ходила съм с баща ми на дежурство. Луташе се просто, на къде да... По-скоро беше ми се едно, това е твоя път. Не знам сега колко съм искала и колко не, но може би така като се замисля, не съм искала толкова много, щом аз рязко взех решението и казах на баща ми, не, ще си избера нещо друго да уча. И той ми каза, добре, какво ще е това нещо? И аз викам... Да, защото рязко... Право. Да. Казах му така, съвсем право. различна посока. Да. Право. Коренно различна посока. Да. И всъщност аз записах да уча право. Буквално всичко така се случи. Някакви изпити там набързо наваксах. Минах всичко набързо, имаше някаква възможност. Тогава успях да хвана годината и да не изпусна година и всъщност се справих и записах да уча право. И след като завърши право, какво стана след това? Значи паралелно само да кажа, че аз докато учих право, нали, не разбирай, че зарязах целия ми живот и всичко. Тук се връщам на въпроса ти за плюсовете от цялата тази слава. Сега, нали, аз не съм някоя тотално пък загубена да кажа айде. Гледах да си извлека моите дивиденти. Обичам моделстването, обичам модата. Какво да правя? Ще стана инфлуенсър, защо да не стана? Имам последователите, имам визията, хората ме харесват, обсъждат ме. Няма да бъда в тези среди, лека по лека ще се отделя, ще спра с публичните изяви и жълтените интервютата, но пък ще си стана инфлуенсър. Няма нищо лошо в това. И всъщност оттам започна инфлуенсърската ми кариера. Започнах да създавам съдържание за различни брандове, да снимам различни дрехи, да моделствам. Беше ми много добре. Да, сега, нали, малко е коренно различно правото като сериозна така професия и другата професия, която е свързана с повече суета. Нали, малко така имаше някакво противоречие в двата ми образа, но както ви казах, Габи никога не е била само в една посока и детето, което влиза в рамки, изобщо такъв човек. И всъщност Тони продължих си с правото, взех да си уча. Усърдно. Но какво ме държеше през цялото това време? Защото ти, нали, разбираш, че динамиката на инфлуенсърския живот ти си доста добре запозната с това. И в същото време товара и тежестта на правните изпити, на правните среди, на юридическия факултет, който постоянно изисква от тебе. Пълно различни свята са това. Абсолютно. Това си две коренно различни неща. Аз имах нужда от някакъв отдушник. И кой беше моят отдушник? Пилатес реформър. Така, Пилатес реформър. Сега,
Но не беше първо пилатес реформер. Да, нали, буквално пилатеса се появи няколко месеца след това, но аз в този ми период започвам да тренирам супер тежко, за да мога да изкарвам някъде психическото напрежение от правото. Точно, да, то се е натоварващо. И започвам някакви супер тежки функционални кросфит тренировки, много интензивно. И Габи от едно 39 кг момиченце на 19 години става с 10 кг отгоре мускулна маса, сей такива крака, сей такъв гръб, сей такива ръце. Извинявай, че те прекъсвам, обаче все още не разбирам как има момичета, които тренират кросфит. Това си е типично мъжки спорт. Мъжка тренировка. Така е. Да, явно сте заблуждавали по някакъв начин. Виж, и с фитнеса е същото, но да кажем, че запалваш се, започваш. Обаче аз загубих женствеността си, загубих тялото си. Това е... Майка ми гледа и ми вика на плажа: абе ти, какви са тези крака? Ти толкова много тренираш и изведнъж някакви такива крака. Ти за Мис Олимпия ли се готвиш или за Мис България? Не, конкурсите ги оставихме на този етап. Ма верно ли си била такава набита? Да бе, ама аз нямам снимки дори от този период, защото аз тогава си правих повече. Така се снимах в лице и в някакви, не знам, имах някакви добри ъгли, в които изглеждах добре и се хващах там за снимките си инфлуенсърството, но бях станала супер набита. И аз почвам такава да търся някакво решение, значи хем почнах да не се харесвам, хем пък намирам в тренировките като някакъв отдушник. Още нещо. Тук забравям да кажа. Паралелно с това стартирахме с майка ми общ бизнес, който е с здравословно хранене. Нали, то е супер така логично и свързано, защото спорта и здравословното хранене, те си върват ръка за ръка. И аз като съм супер запалена по тези неща и представете си, това е моето хоби, моето спасение от там тежкото право. Ето, браунито ми е любимо. Само това мога да ви кажа. Якоб Делишъс. Тони до ден днешен си е супер фенка на нашите храни. Обичам хора. Аз към момента не се занимавам с тях, но към онзи момент си представете, че паралелно с право, инфлуенсърство, супер усилен спорт, почти на професионално ниво, аз имам и верига за здравословно хранене. Обекти тип, представете си, здравословни сандвичи, салати, десерти. Създаваме магазинчета, обекти в моловете имахме. Аз се занимавам пак с персонал, с цех, с производство, с логистика. Започнахме и по други градове. И нали, майка ми беше супер опора и супер много ми помагаше. Както казвам, към днешна дата тя изцяло се занимава с този бизнес. Но тогава аз имах и много голям фокус и там. Пак супер, нали, натоварване психическо. И сега аз почвам и да не се харесвам. Айде още един проблем. Много тренирам, пък такива мускули. Какво да правя? Почвам да чета в някакви форуми как да създадем женска мускулатура, как да станем финни, как да се чувстваме добре в тялото си, по-женствени, нали, чисто и психически да уравновеся нещата. И оттам всъщност аз открих пилатес реформер. Добре, стигнахме до там, че ти ходиш на пилатес тренировки. Учиш право. Но след правото, какво се случи след това? Сега, аз мисля, че ти ме познаваш от този период. Не, може би малко след този период. Добре. Сега ще разкажа на нашите зрители, защото между другото и много хора от Пловдив, които ме познават от преди, са ми задавали този въпрос: бе, Габи, ти къде изчезна? Какво стана с тебе? Ами, какво стана, Тони? Завърших право и се появи мъжа на живота ми. Моя съпруг, който така, просто всичко се случи. Сродната ти душа. Сродната ми душа, да. И те казват, че като се появи този човек, то ти се преобръща целия живот. И наистина е така. Тони, вярваш ли ми, че с Алекс, като се запознахме, просто ти си в една такава, нали, то ти е супер превъзнесено, романтично, мислиш постоянно за този човек. Пеперуди в корема. Пеперудите, да, те са ясни, но някак си ти се променя целият мироглед, цялата нагласа за света. Нещата започват да ти се нареждат, когато си
си спокоен в личен план. Поне при мен е така, защото аз може би поради факта, че съм зодия Риби, съм доста така емоционална и за мен спокойствието в душата ми е много важно. Приемате ключово. много вътрешно. Така е. И всъщност, да, Тони, появява се Алекс. Аз зарязвам всичко в Пловдив. Точно съм завършила. Взех си изпитите, държавните, буквално наравно с зубарите, с отличие. Нали? Не ми е било някакво, дай да го избутам това право. Не, напротив, аз си бях така доста добре в правото. Да завърших, взех си държавните изпити. Срещам Алекс, зарязвам всичко в Пловдив, казвам на майка ми, оправяй се ти с Якоб Делиша, с здравословните храни, аз отивам да живея в София. Любовта. Като твоята история, в общи линии. Малко като моята история. И Тони така от Пловдив се озова в София. Нищо, че се прави тук. Сега не иска да каже, че тя не е много по личните истории. Но едно по едно. Да уча. Идвам аз да живея в София. Това, с което се занимавам към момента, това се случва преди ние от колко време сме с Алекс, може би 3 години и половина някъде. Завършила съм право, нося си дипломата гордо в джоба, дет се вика. И паралелно с това си движа онлайн бутика. Имам апартамент в Пловдив, в който започнах да давам Airbnb, нали, предвид, че не живея вече в Пловдив. Дигнах ръце от бизнеса с здравословни храни и си остана майка ми да го управлява. И работех си, нали, като инфлуенсър, имах си доста колаборации, развивах си нещата с Airbnb-то, с модния бутик. Но всъщност така постоянно си ме ръчкаше нещо с този пилатес, се си мисля някакви неща, се си чета, се си се информирам. Все едно ми беше някаква мания да седна и да чета за мускулите на тялото, за пилатеса, за упражнения, за... Не знам, много... Винаги ми е било много яко. Аз през годините постоянно го правех това нещо. Обаче Алекс ми вика, Мила, какво правим с това право? И аз викам, какво да правим с това право? Трябва да се почва нещо. Все пак толкова години усилия, труд, и той ми казва, да, нали, това са немалко години, немалко усилия, които си инвестирала. Дай да видим нещо в тази насока. И така с негов тласък започнах да работя в една кантора в центъра на София. Най-ужасният ти период. Да. В живота. Тони го каза вместо мене. Просто аз... Хора, как да ви кажа, не се чувствах на моето място, не беше, да, инвестирал си толкова години, толкова труд, получили сте се нещата с изпити, съзнания, с всичко, обаче нещо чувстваш, че не си на твоето място, не мога да го обясня. Ако някой от вас го е живявал, може би ще ме разбере. Не е твоето, и това е. Не. Колкото и да се напъваш и да даваш. Не, исках, наистина така настройвах се, нагласях се и какво стана, поработих няколко месеца в кантората, сринах се супер много здравословно, то като не се чувстваш добре, да, и психически, и физически, започваш, те нещата са навързани. И напуснах кантората. Почнахме си романтични пътешествия. Ние не сме спирали с... вие не сте спирали. Ние сме си travelers. Отиваме в Египет, отиваме на Малдиви. Да. Обичаме да си пътуваме. Определено това е нашата страст. Няма. Това е единствената инвестиция, която си заслужава в този живот за мене. Но това е друга тема. И да, напуснах кантората. Продължих си там с инфлуенсърството и с онлайн бизнесите. Паралелно с това, само да вметна, че аз не стоя така да си бездействам. Правим салон на мъжа ми, барбършоп, който буквално аз, нали, с мой труд, с мои усилия, превеждам във вид. Нали, аз съм юрист, правим документи, помещения без всичко. С майстори се разправям и му казвам, примерно, на тази дата ще е готов, напускаш си предната работа и започваш директно да работиш. Всичко ти е обзаведено, до машинката, до ножичката, до всичко. И нали, това е да си партньор в живота, да си помагате, да си съдействате. Абсолютно. Може само от едната страна. Не. Както нали, той ме подтиква и ме подстрекава да бъда по-добрата версия на себе си, така и аз винаги съм се стремяла в мое лице той да има същото.
И то ни правихме барбършоп, създадохме онлайн бутики за мъжки дрехи, тъй като и него винаги много го е влечало. Завършихме още няколко проекта, по които работехме заедно. Паралелно с това, знаеш, динамиката на едни отношения, чисто дори социално, за да ти върват нещата, това пак, дори позитивните емоции изморяват, нали, камо ли като гониш някакво развитие, пътища, проекти. И така, всъщност, през това време, за тези 3 години и половина, ние имаме толкова наситена връзка на ангажименти, на емоции, на всичко, че връщам се в момента, в който аз напускам кантората, чувствам се зле, той ми казва, нали, моля те, напусни, това е най-доброто решение, което можеш да вземеш. Аз послушах, нали, него и моите родители, напуснах. И всъщност тогава вече идва периода, в който действам си по другите неща и Алекс ми предлага брак на Нова година. Понеже той не е от хората, които обичат да чакат, ми казва, давай, аз ти предложих брак. Той ми предлага на 1 януари и на 3 ме пита, кога и къде ще е сватбата. И аз съм такава, стоя и казвам, нали, мили, чакай, смисъл, ние се сгодихме преди 3 дни, почивни дни са. Той ми вика, не, няма какво да отлагаме. Бързата процедура, давай. Давай тук да гледаме дати, работи, къде, каква, Вие как. организирахте буквално за 3 месеца, мисля, че сватбата. Значи, чакай сега, за коя сватба говорим, че... За българската сватба. Те са няколко сватби. Слушайте. Сега да, всъщност започвам в хронологичен ред. Януари, както разбрахте, се сгодяваме в България. Февруари месец правим сватба на Малдивите, защото ние имахме някакво разногласие по темата. Аз казвах, че искам, нали, по-малка, по-спокойна сватба, че вече ми е писнало те грандомански неща. И той ми казва, не, ние това пак ще си го направим, ама дай да си направим и сватба като хората. В смисъл семейства, роднини, родители, приятели. Да. И тогава просто стигнахме до идеята, че ще имаме една малдивска сватба. Една българска сватба. И една българска сватба. И още една сватба, църковен брак, който е много сантиментален за нас. Искахме да бъде буквално само с нас и семейството. И то, Тонче, какво стана? После от абитуриентката с 3 рокли. И после какво стана? От абитуриентката с 3 рокли се превърна в булката с 3 сватби. Малко така се получиха нещата, но това са хубави работи в живота. Аз винаги съм за. Хубаво е. Важно е да има ядене и пиене, нали знаеш? Ядене и пиене, веселба. Да, има 2 луди и 200 гладни. В нашия случай проблема е, че бяха 500 и всъщност защо гладни. Казвам проблема? Не, че беше проблем, напротив, беше много хубаво, че Тони ми беше шаферка, между другото, че беше голяма сватба, но какво се случва? Минава малдивската сватба и ние почваме да организираме българската сватба. Да, обаче аз в този период си продължавам да си ходя на пилатес, все повече, нали, се вайбвам от това нещо и почва да ми тече една мечта в главата и една мисъл, която си ми седи в моята душичка години наред, обаче връщам тук, за да ме разберете. Всъщност аз преди 8 години, когато никой в България не беше чувал за пилатес, започвам в Пловдив, когато започвам да уча и право, да ходя на пилатес. Както ви казах, си намерих, нали, вариант, спасение да си оправя набитото тяло от фитнес и кросфит с пилатес. Намирам едно студио при една мацка в Пловдив, което е по-прайвет. Почвам да ходя, сприятеляваме се. Аз оттам почвам да си правя снимки, да качвам въпросници. Хората през цялото време, нали, Габи, как поддържаш такава топ форма, какъв е то уред, какво е това? Смисъл, никой не беше чувал тогава за пилатес, хора. Никой преди 8 години, даже не знам вече дали не са и 9. И да, аз почвам да си качвам някакви снимки. Хората, нали, постоянно ме питат покрай здравословното хранене, покрай топ формата, която поддържах, как изглеждам така, как се поддържам. И аз в един момент почвам да пълна супер много студиото на тая маска с пилатеса.
И тогава си викаме, хлеле, що не си направя едно мое студио, да се обуча и аз по пилатес, толкова нали чета и без това, толкова ми се отдава, толкова добре се справям. Но няма сега как. Той и право, и бизнес за здравословна храна, и така, и така. И така си остана тая идея, но някъде винаги се изплуваше в мене, особено в някакъв момент, в който, както това с кантората се случва, Тони, аз нали, приключвам там. И сега, колкото и да е онлайн бизнес, обаче аз си обичам да съм някъде сред хора, нещо да се случва, някаква динамика. Движение най-вече. Точно така. И си продължавам, нали, паралелно през годините. Аз постоянно чета и постоянно надграждам в знанията си за пилатес, тренирам си, всичко си е както си трябва. И така, се в душата ми някъде дълбоко, то пилатес реформър, тея студия, това защо не го реализирах тогава. И сега тук е момента да кажа колко е важно, момичета, кой е вашия партньор и кой е до вас. Знаеш ли кой така ми даде, давай бе, направи го? Алекс. Алекс, кой? В смисъл, буквално организираме нещата за сватбата и правиме планове и така нататък. И той една вечер ми вика, добре ние организираме сватбата, правиме нали толкова планове, планирахме тогава и една почивка. Така и така си на организационна вълна. Давай бе, кога ще сбъдваш тази мечта? Давай! Няма време за чакане. И аз такава стоя и викам, ти как се сети за това нещо? В смисъл, аз си се сещам така, особено като ме питат в Инстаграм някакви неща, защото те хората през годините си знаеха, че могат да се съветват с мен за упражнения, за всякакви такива, как да го направя, какво да направя и така нататък с тялото си, кои упражнения работят най-добре. И аз винаги съм давала съвети, но никога не съм го гледала като това ще ми става работа. Не. И така, Алекс, една вечер. Аз ми викам, Мили, ние нали, благодаря ти така за подкрепата и за идеята и за това, че не си забравил тази моя мечта, но организираме сватба за 500 човека. Имаме си там други разправи, с които се занимавахме в личен план, не толкова позитивни. Толкова неща ни чакат. Нали, то всичко и някакви смисъл и финансовия въпрос. Той ми вика както сме направили всичко до сега, така и това ще направим. Ти само реши и кажи, че искаш и да действаме. И то, не знам, вечерта на масата аз го отхвърлих този въпрос. Смисъл, просто така го приех, че ми минава. Обаче сутринта ставам и го мисля и още повече. И то за да ми се върти в главата. И айде, Тонче, организирай сватба, ама организира и идеята с пилата студията в главата си. То оттам се зароди всъщност идеята. И така, и между другото, Габи, нали, организира сватба и ми звъни един ден, Тони, отиваме в Турция за рокля. То беше буквално от днес за утре. Давай, аз при мен всичко давай така. При мен, и той при мен е така. Давай, тръгваме. Отписах си всякакви ангажименти, отиваме там. И аз се вълнувам от рокли, нали? Коя жена не се вълнува от сватбени рокли? Всеки иска да бъде булка. Да се замислям. Може и аз да бъда. И Габи вместо да гледа сватбени рокли, тя гледа пилата студия. Виж, той там има реформър. Виж там. Ма чакай, Габи. Ние сме тръгнали за сватбена рокля. Не сме тръгнали да обсъждаме турските пилата реформъри. Така беше. Така беше, да, нашата си знаеше, беше и на прицел. Така беше. Не, виж, то истината, че аз просто много години го отлагах и сякаш изведнъж се сей така. Било твоето. Да, от години. беше. Просто... С този разговор на вечеря някакси се едно уж го отрекох на момента, обаче още повече се едно почнах да го мисля и аз вече просто бях решена. Аз ти казах тогава, като пътувахме, Тони, тази мечта ще се сбъдва, няма вече какво да чака. Това е сега момента. И между другото си спомням, че аз тогава говорихме така и ти казах дали си убедена в това нещо, понеже, както знаеш, доста пилатес реформери изникнаха като гъби в София и не само в София, в цяла България. И дали е добра инвестиция това нещо. Но все пак има едно но. Когато го прави с любов и когато си вложил
цялата душа в едно нещо, то дори да е навсякъде, Ти се отличаваш. точно така. Знаеш, Тони, при мен е различното първо това, че го правя с цялата си душа и сърце и то се То си усеща. личи, да. И другото, което е, аз бях толкова сигурна, че въпреки целият този бум, който е с пилата студия, малко между другото прилича на бума с салоните за красота преди години. Всеки, който няма какво да прави и не разбира от нищо. Браснар. Примерно, или става маникюрист, или почва да си прави салон за красота. Сега е така с пилатесите. Но разликата е, че аз имам огромен опит, огромен набор от знания, огромна страст и всъщност аз не го направих. Тук е момента, в който искам да кажа. Аз не направих пилатес студия, защото е модерно, хора. Аз го направих, защото имам 8 години опит. Това е нещо, което колко хора могат да се похвалят с това нещо. Аз с пилатес се занимавам преди изобщо в България да са чували за думата пилатес. Така че това е разликата. Опита, желанието, страстта, с която се прави. Да, много направиха, защото е модерно, но винаги накрая ще останат само най-добрите. Тони, мисля, че добре си поприказвахме. Да, всичко се случва с своето време и, както се казва, Господ си знае работата. Но стига приказки. Айде малко да потренираме с тебе. Готова ли си? Айде на пилатес. Тренировката вече е в разгара си и е време за нашата специална рубрика Gia Pilates Talks. И старт! Любим продукт, без който не излизаш. Глант за устни. Прическа, която винаги спасява положението. Кок. Скъпа или бюджетна козметика. Бюджетна козметика. Най-подценяваната грижа за една жена. Личната хигиена. Вайрал или класи. Класи. Снимки или просто моментът. И двете. Хейт, коментари, игнор или реплай. Според зависи ситуацията. Пилатес или фитнес. Пилатес, разбира се. Дупе или корем. Big booty. Матча или кафе. Матча. TikTok или Instagram. TikTok forever. Най-големия ред флаг за един мъж. Да не е обезкосмен. Изтиснат. Да. Колаборация мечта. Вече съм я сбъднала да ти кажа. Най-силното ти качество. Независима. И силна. Достатъчно! Айде! Скъпи зрители, понеже това е нашата продукция, можем да си позволим да сменим и ролите. Сега аз ще бъда в ролята на водещ и ще интервюрам Тони. Хайде, Тони, разкажи малко повече на зрителите за теб. Виж, Габи, аз от малка съм си творческа личност. Винаги съм се стремяла да създавам, да експериментирам, да показвам идеи визуално. Именно за това и завърших Национална художествена академия в София. Впоследствие това креативно мислене, което ми даде академията, го прилагам в моята работа. Както знаеш, аз се занимавам с социални мрежи вече близо 5 години. Започнах в края на 2020 година. Тогава все още учих и работих. И тогава бях се захванала с YouTube. Извинявай, прекъсвайте това, понеже аз малко съм зле с годините. По време на пандемията ли беше или след? Вече беше започнала пандемията. Говоря ти в края на 2020 година. Да. Пандемията започна на 13 март. Много преустройства в Да. И тогава една от бившите ми колежки започна да ми показва смешни клипчета в TikTok. И си викам, какво ми показва тези тъпни? Нали, какво ме занимава с глупости? Виж то ни това, виж онова. Аз бях се насочила конска пат и YouTube.
Но бързо осъзнах, че тази мрежа определено не е моята. В смисъл, наистина евола на хората, които се занимават с YouTube, страшно много усилие и време коства да направиш един влог. Ти си кралицата на краткото съдържание. Търсих повече динамика в видеосъдържанието. Повече бързи резултати. Исках всичко да се случва. Аз качвах един YouTube влог и имах максимум 100 гледания. И нали, това ме демотивираше. Нали, знаеш, когато си се старал един, два, три дни, имаш харесване от майка ти и баща ти и много си сладка. Нали, много ме демотивира и си викам бързо. Не, няма казах, да че не, това не е моето. Mm. И какво става така? Нали, тогава беше още зората на TikTok. Тогава гърмеше навсякъде, нали? Тепърва навлизаше в българския пазар. И си викам, що не пробвам някакво тъпо клипче да кача? Да видим какво ще стане. И ако знаеш, ти може да ми се смееш сега. Първото ми клипче беше абсурдно. Наистина абсурдно. Беше как да си направите мързелива палачинка, хора. Под мързелива палачинка разбирайте лаваш, намазан с течен шоколад. Между другото е много вкусно, пробвайте го. Не изглежда брутално гадно, наистина, обаче... Не, аз мисля, че звучи апетитно. Апетитно е, да. И снимах тази простотия и го качих така и оставих телефона, нали? Изобщо не съм влизала в приложението. Викам, ще се занимавам с TikTok. То TikTok е само за деца. То до ден днешен има хора, които си мислят, че TikTok е само за деца, но напротив не е така. И след един ден гледам телефона ми гърми. Нали? Мързеливата палачинка гръмнала. Да. И влизам 300 000 гледания в рамките на 24 часа. И си викам, Ти ме уби. И тогава, Габи, осъзнах, че тук има реален потенциал. И по принцип никога не съм следвала ефтини трендове, липсинг, това, което се научи. Нали знаеш какво е липсинг вече? Да, до вчера не знаех изобщо какво е липсинг, нали така се казва? Липсинг, да, липсинг и такива ефтини където провокации. се кълчат и го кълчат се ужас. мисля, Това като го видя, отследвам. Да. И винаги съм се стремяла да давам стойност с моето съдържание. Извинявай, че те прекъсвам, но само да ти кажа, когато майка ми видя наше общо стори преди няколко години и ми звънна и ми вика: аз това момиче го следвам в TikTok, тя показва много яки прически, знаеш колко нейни прически съм си правила? Да, хора, последвайте Тони в TikTok, наистина дава много качествено съдържание и не просто някакви, вижте ме колко съм яка, не, напротив, от трикове за коса до, не знам, до пътувания през много неща. Да, и продължи си мисълта. Да, започнах. Тогава много се интересувам, но и до ден днешен се интересувам как по най-добър начин да ми снима телефона. Не случайно настройвам на приятелки, познати, всички телефони. И моя. Защото те като хванат моя телефон и вау, как ти снима така телефона? Може ли да ми го настроиш? Да, бе, едно от друг телефон, наистина. Винаги съм се интересувала от това, хора, и започнах да създавам и да показвам на хората iPhone трикове, хакове. Набрах доста бързо последователи. Мисля, че първите ми 30-40 хиляди последователи дойдоха от такъв тип съдържание. До един момент, в който получавам коментар от едно момиченце: много хубава коса имаш, защо не покажеш нещо за нея? Ми хрумна, що пък да не покажа някаква прическа, която аз си правя. И не си спомням коя беше точно, но беше, мисля, че повдигната конска опашка. Да, тези термини ги знаят в TikTok. Да. И направих го видеото и пак така. Избухна. Мисля, че тогава едно от първите ми TikTok видеа за коса имаше над 1 милион гледания. Добре, ама те сега хората ще си помислят, че правиш там една конска опашка, мажеш един лаваш и ставаш известен.
То изобщо не е толкова лесно. В смисъл, не мисля, поне аз така със си мисля, че сигурност. не е. Не, Ти просто не. си автентична, Тони. Според мен това им харесва винаги на съм хората. била автентична, винаги съм се опитвала да бъда себе си. Не мога да се преструвам наистина пред моята Да, според мен аудитория, точно такава това се каквато харесва, съм че си супер натурална. тук, навън, в TikTok, такава съм си и в реалност. Да. И дойде един момент, в който си имах доста стабилен engagement, тази благозвучна чужда дума. И получавам едно съобщение в Инстаграм от собственичка на един ресторант за здравословно хранене. Тогавашното кафе Паралел. Много харесвам твоето съдържание, Тони. Мога ли да те поканя на среща в моят ресторант? И аз си викам, готино, нали? За първи път ми е това. Някой Ама ти ме кани. приели го като бизнес предложение и да си викаш. Да. Тя беше жена, не мъж, нали? Да, Жена е сега, какво да е? Тя няма какво да е. То със сигурност, но мисълта ми е, ти приели го на сериозно, като виждаш ли труда ми се Да, започва честно се да ти заплаща, кажа, това е бизнес предложение. зарадвах се наистина и си казах, вау, хората са впечатлени от моето съдържание, нали, явно Да, оценяват това нещо и отидохме, нали. И така се стекоха обстоятелствата, че се разбрахме да направим TikTok акаунт на кафе Паралел. И тогава бяхме, сега да не кажа голяма дума, но един от първите ресторанти в TikTok. Може би и първи да ти кажа. И тогава започна моята професионална кариера в менеджирането на TikTok акаунти. Тогава правихме различни видеа, наистина избухвахме, имахме всяко видео, наистина избухваше акаунта и тогава ми щракна, че това е много добра бизнес идея. Впоследствие дойдоха и други брандове, като Газиро, Булгар Биотик, Верига фитнес центрове, Гран хотелите, Спорт депо, АТС. Даже ми се губят вече аз с колко брандове съм работила. Наистина много малко хора могат да се похвалят с толкова богато портфолио. И да, заявявам го, че наистина сега знаеш, много се навъдиха рекламни агенции, фрилансъри, TikTok акаунт менеджери и като ги питаш за портфолио, те менежирали баничките от Люлин. Ама какво да си агенция? Реално правиш си един сайт, една фирма и казваш, ето ме, аз съм агенция, ти можеш да си направиш и 5 агенции с 5 различни имена. Смисъл, те не дават нищо повече като услуга, дори напротив, само където цената е много по-завишена, отколкото тази на един фрилансър. Много брандове предпочитат да работят с фрилансъри, отколкото с агенции, защото ще получат същото качество, дори може би и по-добро, за 2 пъти по-малко пари. А другото нещо, което искам да отбележа и което е много важно. Това всичко съм го постигнала изцяло сама. Не съм жена или приятелка на някой известен мъж до мен и благодарение на неговата слава и аз да съм станала известна, както може да даде много примери, но това е друга тема. Или пък да съм се набутала в някакво тъпо реалити. И особено за реалити форматите, колко им продължава славата. Ако не го завъртиш в твоя полза, ако не започнеш да работиш за тази твоя известност, нищо. Рано или късно, след 2 месеца те забравят. Да, но това изисква много усилия, много постоянство, много работа е. Няма много какво работа, да се лъжем. Да, и много хора пренебрегват тази професия и си мислят, ти какво бе, отиваш там, щракваш видеа и това. Не знаете колко коства усилия това, да отидеш, да измислиш идея, да измислиш концепция, да измислиш стратегия, да знаеш как да позиционираш бранда в различните платформи. Много лошо е това качество в хората, че омаловажават работата на другите.
Те си мислят, че инфлуенсърството, създаването на съдържание е кифленска история и всеки го може и това са така ти падат пари за никаква работа. Обаче не знаят колко време, труд. колко труд, колко време вместо да го отделям за моите любими хора, аз го отделям за това да правя съдържание в социалните мрежи. И не се оплаквам. Не ме разбирайте погрешно, изобщо не се оплаквам. За мен това е мечта, за която съм се борила много време. И наистина не бих заменила за нищо друго това, което правя в момента. Тони, ти освен, че менажираш TikTok акаунти, работиш и като инфлуенсър. Всъщност, как се случиха партньорствата с големи брандове като L'Oreal, например? Както ти казах по-рано, Габи, започнах усилено да движа профилите на известни български брандове. Паралелно с това развивах и своя личен профил. Карвах участие прически, бюти трикове, iPhone хакове имаше още там някъде, но бързо ги отписах, защото видях, че хората пък се вълнуват от коси, самата тебе, да, самата мен и моят лайфстайл. И в един слънчев ден на имейл почтата ми получавам имейл от официалните посредници на L'Oréal Париж предложение за съвместна колаборация. И на мен беше като гръм от ясно небе. Това беше преди 4 години. И тогава в имейла пише: Антония, здравей, много харесваме твоето съдържание, което публикуваш, желаем да работим с теб. Обаче условието беше да имам фирма по ДДС. Аз тогава ДДС няма как. ДДС в началото, знаеш как е. И един шаут за Радостна. Тя е инфлуенсър агент. Тя тогава ми помогна чисто формално, за да се случат нещата. И от тогава до ден днешен аз съм един от първите амбасадори на L'Oréal Париж. Ежегодно имахме инфлуенсър трипове. Даже мисля, че нашата група беше първата преди 4 години, която замина за чужбина с бранд и беше нещо вау за мен. И до ден днешен е вау, И си викам, явно, ето, хората ме оценяват и то на световно ниво ме оценяват. В последствие с Maybelline, с Armani, с Yves Saint Laurent. И вече 4-та година ние успешно си партнираме с L'Oréal и неговите подбрандове, защото знаеш, че L'Oréal е гиганта в бюти индустрията. Всичко е под L'Oréal почти. Това си е голям успех, Тони. Камо ли за едно момиче, което тръгва чисто само, от Пловдив идва да живее в София, работи, труди се. В смисъл, че не си имала някой да те подпре и каже: айде, давай, тук те хващаме и те правиме лице на L'Oréal. Ти си го, деца вика, си го извоювала, платила си го. Всичко и единствено на мен си го дължа. Няма на кой друг. Абсолютно никой не ме помогна. И трябва да си горда с тези неща и тези неща трябва да се казват. Защото това според мен трябва да е мотивация за много млади момичета, историята на Тони. Социалните мрежи ни създават някаква илюзия, че всичко е лъскаво, хвани си тук някой, който ще те хване, ще те изстреля на върха. Много се подлугват, особено младите момичета, по луксозния начин на живот и по Инстаграм снимките. Има и друг път. Добре, от всичките ти професионални успехи, кой би отличила като най-големият ти професионален успех, ако мога така да се изразя? Знаеш ли, Габи, най-големият ми професионален успех в TikTok кариерата ми беше преди година и половина, когато бях поканена като единственият инфлуенсър от България на събитие в Дубай с марката Армав.
Беше Да, инфлуенсърска спомням. събитие. Боже, тогава, когато получих имейла. Ще тръгнат ли сълзички? Че уникално. Ще кажат тази ревна за някакви глупости, ама наистина хора, смисъл, Тони, аз се разбирам и... момиче, което идва от малък град, от село и я канят на дубайско събитие с супер известен дубайски бранд. Беше наистина вау, просто Аз настръхвам в този момент и на мен също ми се насълзяват очите, защото знам зад един такъв успех колко много работа стои. да, и тогава си казах, То не ти е дошло, вау, не ти е спуснато от никъде това тогава нещо. си казах, вау, значи наистина моето съдържание си струва. Струва си това, което правя. Струва си тези хиляди часове в заснемане, обработка, мислене на идеи, да давам стойност с моите видеа. Всичко това си е струвало. Тогава, наистина, събитието беше уникално. И това още повече, че са ми избрали единствено мен от България да представям, да бъда амбасадор и поканена на инфлуенсърското събитие в Дубай. Просто наистина беше невероятно гадно. Наистина просто толкова бяха се постарали хората. 4 дни имахме пълна програма. От 7 до 11 вечерта бяхме на Beauty World Middle East, най-голямото изложение за козметика и парфюмерия в Дубай и в света като цяло. Армаф, марката, не знам дали си запозната с нея, но това е става въпрос за висококачествена парфюмерия, дубайска парфюмерия. И те сега още повече се развиха. Даже тази година, миналата, да речем, имаха още едно събитие с актьорите от Dubai Blink. Просто гръмна от всякъде Армаф, но първото инфлуенсърско събитие, което те организираха, беше моето. Преди година и половина и аз отивам. Имаше инфлуенсъри от Саудитска Арабия, от Америка, от Филипините. И аз някак си между толкова различни хора. Малката Тони от село Катуница е на дубайско инфлуенсърско събитие с Армаф. Нали, някакси като пепелашка и нейната обувка, нали. От тогава не спирам да продължавам паралелно да движа TikTok акаунт менеджерството с брандове и инфлуенсърството. Паралелно с това, както знаеш, партнирам си до ден днешен с известни брандове. И така, това си е моето. И те се възнаграждават, Тони. Това е твоята работа, това е твоята страст, правиш го с желание. И между другото, и астрологично, астролога ми каза, че съм на правилен път и това си е било моето. Така беше. Аз много се лутах, нали, какво да правя със себе си, особено тогава, покрай коронавируса. Тоест те е намерило, както си казахме, то просто си Тоест те намира. Добре, а Тони какво би казала на хората, които ги е страх и се питат да започнали, какво да прави живота си? Какъв съвет би дала? Давайте, хора, давайте. Един живот живеете, не отлагайте. Защото ако много отлагате, ще мине времето, ще остареете и ще се съжалявате, че не сте го направили. Дързайте. Правете го, докато сте млади. Грабете от живота с максимум. Пътувайте, усъвършенствайте се. Учете много неща. В момента живеем в такъв свят, че буквално от въздух можеш да направиш пари. Толкова много възможности има. Стига да ти се работи. Работа му е майката. Работа. Да стоите и да чакате на готово, то всеки може. Разбира се. И другият начин, нали, на повечето знайни, незнайни инфлуенсърки, това е... Не се подлъгайте по това момиченце. Наистина, това е до време. 30-40 ще станете, ще бъдете заменени за по-млада, по-красива. Не се подлъгвайте по лесния начин на живота.
живот. И ти първа трябва да си готов да направиш първата стъпка. А тя е да повярваш в себе си. Да действаш и да не чакаш правилният момент. Защото правилен момент никога няма. Късмета трябва да си го накъсметиш и да се бориш. И дойде време да поставим край на първия епизод от нашия Пилатес подкаст. Благодаря на Тони, че беше наш гост-водещ. Благодаря и, че си сменихме ролите. Видях и аз какво е в твоите обувки. И аз също. За нас беше удоволствие. Благодарим ви и ви изпращаме много целувки. До скоро!